Моля? Че гроб е. Че бална е. Че струва 600 лева, сигурно и по-малко. Ама няма да успеем. Няма такава обида. So you want to be a player, but your wheels ain't flying. You got to hit us up. Give a pimped out ride. Брат, слушай, сега трябва да оправим колата до откриването. До откриването. Да, в смисъл едно цялостно, такова бързо малко цялостно. Бързо, малко, цялостно. Да, Колко дена има до откриването? 13. За 13 дена искаш да ти направим едно бързо, цялостно. Да бе, малко ще ускорим, ще я пръснем и да си четим забележките. И ли си, аз записам коли за края на май вече. Какво бързо, цялостно за 12 дена? Аз да спя тук в сервиза ли? Еко няма успеш. Не, никакъв шанс. Това да не е една броня. Добре, хубаво. Ти хората в TikTok така че няма да се справиш, тъй че. Моля? Моля? Кой какво е казал в TikTok? Казаха, че за 13 дена няма как да направиш цялостно. Аз не мога да се справя. Вкарвай с колата. Вкарвай с колата. Ти тая кола по таван ли я докара тук, човек? Какво се случва с този таван? Цялата е обелена. Тук е крива. Тая кола къде стои изобщо? За 13 дена искал да му я направя. Тя поне да изглеждаш малко по-добре. Пълен ужас. Прага му обелен. Лайсните му обелени. Да бе, карай я, аз ще я направя. Вкарвай. Кой ми я направи накрая? Аз сам ще я правя. Страшен майстор. Така, героят ми отключи нов скил. Смъкване на прагове. Но се опасявам, че аз ще трябва да отключа и още един. Шкурене. Какво правиш, бе? Няма време, брат. 12 дена има. Абе, дай да видим да скетчил по целия момент. Къде, бе? Къде отиваш? 4 часа, бай точно, предварям се също. Ай. За 12 дена трябвало да стане. All right.